на входа на София се сблъскаха лека кола и автобус. При катастрофата са загинали две момичета от Владая. Сега включваме Миролюба Бенатова. Добър вечер, Мира. За съжаление, за две семейства тази вечер никак не е добра и това е най-меко казано. Тази вечер за две семейства е трагична. Зад мен виждате остатъците от лекия автомобил, който можем да разберем каква марка е бил само заради това, че по чудо си личи емблемата. В този лек автомобил са били две момичета, едното на 22, другото на 24 години. Те са пътували от посока Перник, която оттам насам, София е в обратната посока. В един момент по неясна причина шофьорката, която е на 24 години, е загубила контрол над управлението и се е врязала в насрещното платно, в което в същия този момент е идвал автобус на Юнион Ивкони, чийто шофьор по първоначални данни не е имал никакъв шанс да реагира и така се е стигнало до челния сблъсък, при който автомобила виждате на какво прилича и по-страшното и непоправимото е, че в него са били две млади жени, които са починали. Техните близки са уведомени, доколкото разбрахме. Едното момиче е от Перник, а другото момиче, което е шофирало от Силистра. Номера на автомобила също е силистренски. Предлагам ви сега да чуете лаконичните коментари на колега на шофьора, както и на представител на КАТ, които видяхме тук на място. А на първо четене ясно ли е кой е виновен? Значи не сме ние тези, които ще решаваме на първо четене в момента, защото ще се гледа от съда с дознание. Без да се ангажирам с каквото и да е, челен удар. Отдавна ли е шофьор вашия колега? Не отдавна. Не знам колко време. Отдавна. Какво ви разказа? Какво? Нищо, какво да разкаже, той човек е шокен. Какво да разкаже? Опитал ли сте да помогне нещо, доколкото е било възможно? Ми не, те една пътна помощ имаше, тук беше спрял отстрани. Направо му казаха, че са на место и... Шофьорът на автобуса е проверен за алкохол. Това е стандартна процедура при происшествия на пътя и доколкото знаем, неговата проба е абсолютно отрицателна, така че въобще не може да става въпрос, че в случая шофьора на автобуса е бил в някакво нарушение или неадекватност. Информацията за този много тежък пътен инцидент по някаква причина беше задържана като публична информация от МВР. Тя е станала в късния следобед, но стана известна някъде около 19 часа и малко след това. Предполагам, че органите на КАТ са имали необходимост да си свършат работата на спокойствие и това е може би причината информацията да стигне до нас твърде късно. От КАТ предупреждават все пак да имаме предвид като шофьори тежката пътна обстановка, както и собствените си умения да шофираме и също така да не подценяваме никакви обстоятелства и по-добре да не тръгваме, ако не сме сигурни, че сме готови ние и автомобила ни. Това от нас. Миролюба Бенатова за поредния пътен инцидент, който отне човешки живот. Благодарим ти, Мира.